Опа! Чекували капачки имам, я? Искаш ли да влезеш? Мамата снима, виж ми мамата. Айде, претати, айде. Само за момента влязо в хвърли над 3800 такива моли, според централизована системата е сложна и трудно да бъде Забити ви новините, а си има. Странно още един служител на дирекция миграция получи обвинение. Надя! Дирекцията в Добрич. Надя! Виж, мама. Страната руски граждани, който е имал забрани за достъп. Нападачите отговаря за престъплението. Собственика на българските Евробанков и един от доайените в българската журналистика, който получава комисията по разкриване на досиетата, има там за принадлежност към държавна сигурност. Проверката в печата не е завършила, тъй като се проверява голям обем от информация, съобщиха от комисията. За принадлежността на тези две имена се говори отдавна. Само преди дни в някакъв говори по BTV Петко Бочаров, който в края на седмицата ще навърши 91 години, каза, че е предпочел сам да си признае за връзките с ДС още преди години. И не можем да приема, че в тази комисия да излезе с така Петко Бочаров на агентурно милион. И тогава каза, по-хубаво сам да си лепна този етикет, отколкото да ми го лепне комисията. Петко Бочаров многократно